99 и на Дмитрий час представя Григорий Недялков. Ефективността на борбата е страната на пари на много ниско равнище в целия Европейски съюз, каза за предаването ни преди всички Атанас Анисов от Центъра за изследване на демокрацията. Едва 18 милиона лева е стойността на конфискувани у нас незаконно придобити имущества за миналата година. След като беше приета изцяло нова директива на Европейския съюз, правителството предложи нов законопроект срещу прането на пари. Атанас Русов подчерта, че тестовете са насочени предимно в областта на превенцията и противодействието и добави. За първи път във връзка с изискванията на новата директива се поставя много голям акцент върху оценка на риск. Гаранцията е в баланс, разпределението на отговорностите между вас. Докато има обществен натиск върху тези институции да си вършат работата, да бъдат прозрачни, да бъдат отговорни, тогава ще има и отговорно поведение от тяхна страна. Ако има на лице добър анализ на риска, ще помогне да се отсее съответно кръга от сигнали и информация, която в последствие ще се анализират. Атанас Русев от Центъра за изследване на демокрацията за новия законопроект за борба с прането на пари. По-малко са удавниците през този летен сезон, каза в предаването преди всички доцент Стоян Андонов, председател на Националната комисия по водно спасяване към Българския червен кръст. Особено при децата процентът е изключително по-малък тази година от миналата, което е много добре. По думите на доцент Стоян Андонов има отлив на спасители. Една от причините е, че част от кандидатстващите не успяват да изпълнят нормативите. Той предупреди хората да бъдат внимателни винаги, когато влизат в морето, тъй като това не е предвидимо. Така че хората винаги трябва да бъдат внимателни, независимо колко спокойно и гладко ни изглежда морето. Спазват правилата, които са изписани ясно на таблата. Най-важното е да спазват изискванията на спасителите, защото те са за тяхната безопасност. Доцент Андонов от Комисията по водно спасяване към Българския червен кръст. От лошото време в Северна Италия са поставени 50 души, които общественото телевизия Рай. Торнадо дали остро Тайбарева в Северна Италия. Германски медии съобщиха, че са засегнатите, че и германски туристи. Черният облак на близко на Северна Италия достигна до Хърватския полуостров Истрия. Там се развиха и така наречената супер клетка, вид буря, придружена с много мълни и гръмотевици. Бурята се премести във вътрешността на Хърватия и предизвика истински хаос в столицата Загреб, информира сайтът Индекс. Повредени са трамвайни линии, изкоренени са десетки дървета, които пречат на движението по булевардите. България ще е слънчева и горещо и днес е в сила оранжев код за опасни високи температури. В Албания пък бушуват големи пожари. В гасенето им ще се включват и гръцки самолети, съобщи гръцката агенция АНА МПА. Това става по искане за помощ, отправено от властите в Албания чрез Европейския съюз. Самолетите ще участват в потушаването на огнената стихия, засегнала села на гръцкото етническо малцинство. Огънят до сега изпепелил две къщи, църква и склад. Застрашен е бил и животът на жители от някои села. От 22 август ще бъде затруднено движението в района на Орлов мост София заради ремонта, който започва в събота, съобщи заместник кметът по транспорт Евгений Крусев. Репортерът Евелина Стоянова допълва. Тази вечер ще бъдат поставени информационни табели за ремонта на Орлов мост. Заместник кмета по транспорт Евгений Крусев посочи обходните маршрути. По алея Яворо ще могат да се използват обходните пътища през телевизионната кула, през румънското посолство, така че преминаването през Орлов мост да бъде само в крайна необходимост, тъй като тук лентите за движение ще бъдат една в посока Софийски университет и две в посока Стариградска. И пешеходци и шофьори очакват големи задръствания в района на Орлов мост. Предположение, че трябва да оправят нещата, задръствания са неизбежни. Съоръжението ще бъде затворено до 11 часа.
Репортаж на Петка Павлова от Радио Видин. Директорът на компанията за управление на Дунав мост Видин Калафат Любомир Мизанов обясни в какво се състои профилактиката и кога се очаква тя да завърши окончателно. Това да бълно се правят да се подменят едни лагери на колоните. Ние почнахме, може би, от края на миналата година и може малко да се довърши и ще приключи. Това е второто за